Стана ясно, че БСП чрез SMS и чрез информация разпространявана във Viber са приканвали свои симпатизанти да се включат в протеста на майките в началото на седмицата. Всъщност членове на социалната комисия също са получавали такива SMS-и. Вие получихте ли такъв SMS и как разчитате това? Аз не съм получила такъв SMS, защото явно са ме изключили от тази група, но видях, че колегата Николай Сираков, той ми показа, е получил такъв SMS. Това е поредното доказателство, че БСП стои зад протеста на майките на деца с увреждане. Те отново са яхнали така недоволството на част от тези майки, което не им прави чест, защото вместо да работят, вместо да внесат промени в закона за хората с увреждания, някаква законодателна инициатива, защото закона за личната помощ, който те са припознали, той не е тяхно дело. Появи се информация, че вие сте изпращали SMS-и, за да ходят депутати от БСП на протеста на майки. От БСП. Това е, за да е ясно на всички, значи този SMS, който съм изпратил, то не е SMS, а съобщение във Viber, е изпратено в групата на Комисията по труда и социалната политика. Към всички народни представители от всички парламентарни групи ги поканях да дойдат на протеста, защото сме Комисия по труда и социалната политика и е редно да бъдем там на протеста на майките, да ги чуеме. Защото те, когато ни поканиха на тяхната пресконференция, се озова само моята парламентарна група, и на протеста беше отново само моята парламентарна група. И аз мисля, че няма нищо срамно в това.